Днес изтича срокът, в който партиите и коалициите могат да се регистрират за участие в предстоящите президентски избори. В последния възможен ден документите си ще подадат от Движението за права и свободи. До момента това направиха от ГЕРБ, Инициативен комитет за генерал Румен Радев и Илияна Йотова, АБВ, Коалиция Обединени патриоти, Реформаторския блок, партията на Лютви Местан Дост, Движение 21 и Инициативен комитет за издигането на бизнесмена Веселин Марешки. Списъците за регистрация на партиите ще бъдат проверени от ГРАО до събота. На сайта на Централната избирателна комисия всеки може да провери дали името му присъства в някой от партийните списъци и дали няма злоупотреба с личните му данни. Срокът за регистрация на инициативните комитети за президентски избори изтича на 26 септември. Днес Централната избирателна комисия трябва да определи и условията и реда за провеждане на предизборната кампания.